И здравейте, аз съм Тео на 2003, тук с мен, кажи си името. Рон 13-20. Да, защото аз мога да ги запомня повече. Що съм. Значи ще играем в трети епизод от PvP. Но сте забелязали да си имам с различни хора? Аз съм отскоро тук и вече имам само един кил. Да, аз съм 19 кила. Аз имам Да един. се прави, аз съм момче. Чух нещо, мисълта ми. What the fuck? Какъв е този, бе? What the fuck? Почнаха и мен да ме убиват. Текчер пак, сега слагам друг текчер пак. Имаш някакъв течер пак за PvP. Да, сега не го слагам. Ще ми го дадеш ли? Не, то много, то струва пари. Ти нали можеш да ми го пратиш? Сори, само. Бъгна ми Майнкрафт и леснах. Може просто можеш да заглушиш и да го кажеш. Ще го кажа много! Ще го кажа много! Готово. Добре, браво. Хора, някой... Не, чакай. Аз направо ще взема един чечерпак. А ти как да ще взема един чечерпак? Аз знам, имам и рецепт безплатни, ама чудното ми... Какъв е то дом от ресурс пакс? Разбира Трен 100. Бати шиваното, мани се. Тихо е, глед малко деца. Да, аз съм казал шибано, това не е толкова. Но добре, шива. Курва, аз не съм казал нещо друго. Помаш, ще бият мама. Аре, бе. Поставя рънка без енчан. Диамантин дойде, гати, бега. Тук съм, хора, завръщах се. Не, верно. Те ще пак си ми пак тия. Човек, я ми кажи, ако искам някакъв си черпак да PvP и сами десайт с безплатни, но какво да напишам? PvP. И тия диамантини босове, той баце. Аз удрям диамантин няма. Така занимаю. Ами ме уби. Ти къде отиде? Избяга ли? Опитах се, мръжа. Ето за тебе. Съм. Вече... Бе, бат. Колко струват дъмосетовете, бе? Що? Аз колко имам? С един кил 25. Ле, поне да сберем 100 за дъма меч. Ето, 100 кинта за дъма меч, добре. Ама не, че ти когато го събереш, когато ти имаш слаб сет, просто трябва да събираш много парче. За кое я сберем 100 за дъма меч? Да, ама имаш слаб сет и че диамантните или другите ще убият, направо ще си губиш меча. Ама то не губиш ли? Като умреш? Да. Аз до сега колко пъти умрех и не си губя броните. Не, само ако имаш диамантен меч или диамантена броня и губиш. Ама ти с точка ги губиш и то ти дава автоматично. Майче кил един. Майче килнах един. Колко кил имам? Един. Но имам бат, но всичките бати са на мене. И аз колко имам кил. Съм за тебе. Аз вече колко кила имам. Много. Аз вече ще имам 19. Ето ме те и ги занимава. Убиха ма. Вихата. Чекай, да играем някакъв минигеймс. Че лагна. Да играем Skill Wars. Искаш ли? Аре, пиши в Skill Wars. Ти каза пишеш ли? Няма такова, Пацан, написах го, няма. Не правилно чакам Warp. Сега гледам какви Warp-ове има. Warp-кит Warp-кит по 2. Има ХНС, има Hurgam Games. Има на Hurgam Games. Аз не виждам да пише някъде хъма. СГ, какво беше СГ и ПГ и ПК, какво беше това? Да не е ХНС. Пише СГ, ЦМ, ПГ, ПК. Видял го, не знам. Креативе.
Че, ама тук има ХНС, има и Хъргъм Геймс, ето. Не, мисля, че няма, не там. Къде ще отидем? На креатив. Аз няма да чувам. То ще Аз бъде там тъпо. къде пише кре. Там къде пише кре. Да, но то ще бъде тъпо. Кой ти го заяда е? Само. Ще строиме нещо, бе, тук излази. Да, то ще бъде скучно към клипа. Но сме на 1.8, бе, знаеш какви яки сгради мога да направим, бе. Кой да го направя, бе? Бате, знаеш какви яки купчета има? Я напиши, Чакай малко. напиши кре и ела на креатив, бате. Чакай малко. Хуп, какво означава? Какво означава хуп? Аре, ела. Не зайде на креатив. Аре, ела, бе. Мен не ми си игра друг път на другите, не ми се оцелява. Добре, ми така. Гати шибаното нещо ще дойдеш. Поне да видиш какво. Аз знам на 1.8 какво ще има. Я тогава. Аз съм на ХНС. Никъде не пише ХНС. ХНС, пиши го. Къде? Напиши върху ХНС. Само ХНС. И сега какво ще правим тук? Аз не виждам нищо. Ето, зад теб съм. Зад теб съм, че означава... Аз влизам вътре, от табелката пак влизам. Окей, аз влизам. Чакай, аз ще ги извикам. Какво трябва да правим тук? Чакай малко да е. Мисля, че ще се викаш, че повече ще гледам как те вика за ски евент. Тридесет секунди ще почнем. Написах, но не знам, мисля, че ще се викат. Ако иска да дойдат. Още ли снимаш? Да. След малко ще слушам клипа. Първо може малко да ви е било скучно, ама нищо, другия епизод. Аз може да снимам... Сега чакай малко. Мисля другия епизод да снимам Team Fortress 2. Почнахме. Аз съм сикър. Кой убива? Аз. Ти какво си? Всичко. Няма как всичко. Ти какво си? Аз съм сикър, ти какво си? Са. Кажи какво си? Не бе така. Ама при мен насочите... Какво? Видях това. Давай, не! Не е добре. Аз те видях много ясно. Паци, ти. Аре пак. Аре толкова да пром... Аре идви, бе! Аз летя? Паци, ела! Аз летя, човек. Влез вътре! Моля, човек, аз къде съм? Влез вътре! Чакай, бе, излез от Хъргъм Геймс, напиши. Не влизай! Чакай, че сега не повярвам, не знаеш къде съм. Добре, не ме бяра, влизай! Ма кой е? Аз слушам малко. Добре, чакай, знаеш къде се качих на-високо? Добре, хайде. Аре, че ма не биш. Сега да заиграем още набързо. След малко ще спираме епизод, да. Следващия епизод ще снимам... Човек, аз ще го свършвам епизода след малко. Колко минава време? 9 и 9. Към 3 минути. Дай го привърши. Добре, аре, идвай до мен. Ще... Това беше за клипа. Надявам се да ви хареса. Абонирайте се, харесвайте. И чао.